Аз съм благодарен, че имах такива родители, които бяха от това поколение, които бяха икономически независими хора. И те бяха свикнали да дават, а не да получават. Това беше техния начин на живот и бяха щастливи, когато даваха. И буквално по библейски, по евангелски, както казва Библията, дающия ръка не оскудеят. Въпреки недоимъка и каквото да било, в нашата къща беше забранена думичката няма. Тоест бяхме доволни с това, което имаме. Това беше вътрешна семейна идеология, която много ми помагаше и ни сплотяваше, разбира се, защото трудностите и недоимъка винаги сплотяват хората. И те можеха да се справят с всякакви житейски и земеделски проблеми. Разбира се, с 1 декар земя да се издържа 4-членно семейство изобщо не е никак леко. Винаги съм се възхищавал на тяхната виртуозност, как растението от семенце, след това и беряхме плодове. В това виждах чудото, как едно посято семе, примерно, дава след това и стотици семена. Имаме и животновъдство, т.е. трябва да има и оборска тор, понеже сме биологично земеделие, и пчелички, разбира се, в това число имаме рибарник. Тук имаме всякакви овошки, които са характерни за Кюстендилското поле, без изключение, така да се каже, всякакви, не е нужно да ги изброявам. Разбира се, различни сортове от различни видове, овошки, например, всякакви сортове круши, ябълки и така нататък. Нямаме абсолютно всички, но имаме голяма гама, например от праскови, когато започват да цъфтат ранните, да зреят ранните, до най-късни до сняг. Това го има и при сливите, при ябълките, при крушите и така нататък. Имаме и оранжерии с домати, краставици, имаме и собствен разсадник, произвеждаме си сами дръвчета, за да имаме гаранция за сортовете, които съдиме, защото често пъти има несъответствие. И слава Богу, че и много хора се притичат да ни помагат, виждайки нашите трудове и плодовете на всичко това. Разбира се, целта, за която правиме всичко това, което е, именно построяването на Светата обител, и хора се трогват и се включват, кой с каквото може. Случва се в тежки моменти, не случайно, разбира се, ние като вярващи разбираме, че има и промисъл и се уповаваме на този промисъл и винаги се е получавало така. В трудни моменти се притича някой, най-неочаквано и помага и проблема се решава. И строителството продължава. В това число, разбира се, в овощната градина ни помагат с съвети, в това число и посадъчен материал. И слава Богу, че резултатът е на лице. Аз съм свикнал от малък по този начин, когато нашето семейство се самоиздържаше с една кравичка и малко домашни животни, овчици и така нататък, но всичко в това число и кошер и 1-2 декара. И този затворен цикъл, практически аз това знае и в един момент се оказа, че това сега стана модерно. Разбира се, ние се бяхме повлекли от тези конвенционални методи на отглеждане, но винаги в душата си съм копнял за онова първично чисто, което трябва да го има. За вярващи и невярващи, може би в заключение да кажа, че когато има мир
и единомислие, и желание да се преодолее даден проблем, някой с главна буква помага и невидимо присъства. Той е този, който казва в Евангелието, където са двама или трима в Мое име, аз ще бъда сред тях. Пожелавам на всички да имат такова усещане, да чувстват този, който иска да помогне на всеки, който търси нашата помощ и е готов да се притече. Благодаря ви.